италиански мулчер на 220 см захват. Тежък тип, оборудван с двойни чукообразни ножове. Може да бъде и отворен, може да бъде и затворен тип с този капак. Има за повдигане и сваляне на нивото на работа с шина, отделно това и с валяка, който е отзад. 540 оборота на редуктора. Тежина около 900 кг.